Ми прави интрото, като си готов, бе! Играем CSGO с Дидо долу на Диш, ще му напукам канчето. 3 от 5 с ножки, ай, отворко! Ела ми е! Ела ми е сега с пиперутката. Едно 0 за дедака. Арена е на Дидо. Кво е това арена е? Кво? Аз с носа на слаб, но сега ще виж. Найс. Фак! Фак! Това е нож е повреден лут. Едно на едно. Не, сега ще виж. Дън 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 дън. Да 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 да. Аре! Йото съм брат! И си като закулих, брат! Йотчета това бе, 2-1 сме. Не бе, аз избрах арената, нещо разумих в началото. Е, колна! Едно на едно! Не, 2-2, финалната! Не бе, кой е най-добър с... Не бе, мошенник! Фаак! Аре, готов си за истинската игра. Чай, как мога да дадем... Самоубийца, не. Ресет. Дай ретри, напиши ретри. И ще джойни в играта. Какво е защо? Трябва ще играем нож за... Е, сега ще играем нож, смисъл. Смисъл, то първата е да видим кой... Е, то пак пак на такова. Добре, бе, арио е. Що не рез... Не. От 3 на 1 почваме, ще ги сметнем. Ай. А почнахме? Да, почнахме. Добре. Почнахме. Скоро ли се? Скалаш. А, ти ли скалаш някой? Добре. А, то, то сега почна, вижда, 0-0. Ай. Ай. Ай, не мога да... Си ударя главата от... А, то нас мен ли постоянно, бе? Не мога да разбира какво става. Майко! Хората ще кажа, че с как играя. Две на едно за мене. Майко! Три на едно за мене. Майко! Лоу банк, братле, сега ще убия. Лоу банк, бе. Виждам те. Скиловете, какво правят. Ай, сега ще видим. Реально 16, нали? Брой, де знам? Колко сме? 3 на 2 за мене, нали? Да. Ама до 16 както си е там това. Добре, брат. Ще пръсна, няма проблеми. 4 на 2. Аз ще ги броя, защото иначе става объркване. Защото горе виж не ги сменя постоянно. А, да. Ама няма стреля през стената. Това мап не го знам, не е честно. А, той пък защото е... Що ме разконцентрираш, бе? 4 на 3. 4 на 4. Как не те е срам, брат? Как не те е срам, бе? А това много тъпо не разменя местата. Трябва да изнепиш в тъна шоу. Каре? О, какво правиш, бе? Знам, че е пусна хакър. Бе, сега. Хора, ако хаква, му кажете, че е хакър. Окей. 5 на 4 за тебе, тебе? То това е са. Само... Айде умри, бе, на колко се? Уир съм то целил, бе! 6 на 4, какво се случва, бе? Are, is this real life? Е, винаги от тук ме убиеш, повече не да стоя. Стой там, стой там, бе. Чакай, а така, 6 на 6. А виж, то някакви рейтинги имаме отдолу, бе. Ей, леко е. Рип! На колко стана? 7 на 6, за теб. Аз веги ти си съм на открито, ти си пазиш голичката там. Е как бе, аз съм долу. 7-6 ли беше? 7-8. 8-6. Ай, умри бе! Няма бе, ти умри. Фак! На колко си бе? 30. 9-6. Чакай. Едо сама. Айде, повече няма ти дам, брат. Едо сама, 9-7. Не бе, 8-7 бе, нали? Да, да. 8-6 бяхме, 8-7. Малко си, покажи се.
Е! А така. Хо-хо-хо-хо-хо! 8-8. Виж, е, там съм. Хоп. Виждам как се крие. Уху, 9-8 за Дидака обръща играта. Дидака маняка. Е, чакай, аз фърлям тук пистолета, та стресна, брат. Е, 9 на 9. Много ма стресна, я пак го фърли да ма стресна. Е, сега ще го фърля, та стресна, е, там съм, е. Ей, ку! Ух, направо, я 10, пак този пистолет, много магичен. Абе, ей, на, бе. Видя ли го, е? Видях го, да. Значи знам къде си, щом си го видял. 10 на 9 за тебе, нали? Найс на 9. Рейджер. Силвър скила, човек, силвър скила. А, да не съм по-голям от силвър, от. Ех, тоя каваш тип на горите. На малко си, нали, знам, че знам. Да, е. Умри, бе! А не, честно, но ти е малко тиквата. Няма време, брат! Ако, ня... Ако свърши времето, какво става? Сега се крие. Ай, бъде, какво си лъжно? Колко? 11 на 9 ли? 12 на 9 ли? Ко стана? 12 на 9. Ай, стига съм ти давай. Сори, брат, не мога повече. Не мога повече, хора ще кажа, този дизо много слаб. Е, сега е точен резултата. Виж, какво представляваш, как излизаш с глави? 13-11. Виж! 13-12 и обръщам резултата. Бах ти гадния лукер. Да, бе. Тичи, тичи, главата ти е... Абе, не може трябва през кашона! Пръсна, ти какво? 14-12. Бе, няма право на загуба. What? Бе, ти трябва да... О, май гад. Ти си някакъв... Бе, от така върви на едно човек. Кажи ми са пак. Пак си там, нали? Бой! Ко стана, бе? Слабстер, бу! 15... Чакай! Тумър сконцентрира! Тумър сконцентрира! Били ма, ко стана? 16 на 14... Еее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 еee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 e
Ай с пистолетчета, отворко. Кайте на дизел, че е слаб в коментарите. Ба, чакай, свърши ли епизода? Да споделите, да се абонирате, да последвате във Facebook и да кажете на дизел, че е слаб най-важно. What the fuck, mate? Ще искам реванш, да подчигнем със 7-4. Ще кажеш чао. Чао!